този свят споделен. Всичко, което имаме, е само миг съвършен. Беше едно уникално преживяване, което бих повторила със сигурност. Тя зарежда публиката по уникален начин. Беше прекрасен концерт, уникален. Просто тя всеки път надминава нашите очаквания. Мария Магия вече 9-та година пали пламъчето в мене. През цялото време, докато пееше, се мислех извънземна. Невероятен глас, невероятен човек. Страшно много енергия, страшно много вдъхновение и наистина се радвам, че дойдох. Това е един от може най-енергизиращите концерти, на които съм бил. Мария е любов, любов, любов. Това е турнето ми Любов, кръстена на едноименната песен, която ме вдъхнови за тая поредица от срещи. И всичко, което се случва по време на цялото турне, мога да опиша точно по този начин с една дума. Любов. Ма те знам, тихо си тъсил мен, като на длан с те рисувам време. Георги Янев е музикален директор на моите концерти. С него избрахме музикантите, с които споделяме сцената и съм супер щастлива, че са толкова добри и посветени. Те са с музика във вените. И всеки има своя специален принос за това. Звука на моите песни, които са толкова познати вече в годините, да е хем различен, нов, модерен, хем да носи енергията на времето, в което са създавани. И съм много щастлива, че за първи път работя и с прекрасно вокално трио Trinity, които са изумително талантливи. Те добавят много-много специална стойност на моята музика и аз се наслаждавам истински на вокалното им майсторство. Георги Янев направи концертните аранжименти. Ние сме приятели от много години, споделяме сцената вече над 20 години. Много добре се познаваме, добре се усещаме, няма нужда от много думи помежду ни, за да постигнем желания резултат и ефект. И той е един от хората, на които имам най-голямо доверие на сцената. Това мисля, че се личи и в представянето ни във всеки концерт. Общуването помежду ни е пълноценно, без думи и с много музика изпълнено. Репетициите минаха с такава лекота. То е много лесно да работиш с добре подготвени хора. Специалното в случая беше, че всеки един от моите колеги, с които делихме сцената, е много готин като човек, с богата душевност. И ние имахме подчертано приятелска енергия, много беше леко, забавно, смислено общуването ни, и това през музика, и чисто личностно. И това ме зареди и ми даде още повече спокойствие. Репетирахме много активно, близо месец, защото направихме изцяло нов концертен репертуар, включихме нови мои песни, които за първи път изпълних по време на това турне на живо. Много ми хареса това съчетание между големите ми хитове, които се оказаха в голямата си част доста по-възрастни от някои активни участници в моята публика, и новите ми песни. И колкото и трудно да се популяризира вече българската музика, усетих, че новите ми песни също имат страхотен живот. И публиката ги познава, обича, знае текстовете им и има нужда да ги пее с мен. Живота е пълен с изненади и с неочаквани обрати. И аз като жив човек не правя изключение с всичко, което ми се случва. Малко преди да тръгнем
към Видин, няколко дни преди това, почина моята баба Грозди. И това беше тъжен момент за цялото семейство, естествено. Тя много искаше да дойде на завършващия концерт в НДК. И не успя, но пък аз така с много любов и мисъл за нея давах максимума от себе си по време на всичките концерти и съм сигурна, че тя е гледала и е била много доволна от това, което е видяла. Тя си има мои любими песни и винаги е била мой много обективен критик и малко ми липсваше да чуя какво би ми казала след последния концерт от турнето. Но вярвам, че щеше да е много горда и доволна. Тръгваме за Видин и освен, че знаем, че салонът е продаден, не знаем нищо друго. Аз за първи път всъщност бях в Видин точно по повод моята музика. И веднага побързах да се разходя. Толкова красив град, такава романтика има. Супер готина разходка си направихме с моите музиканти. И отидохме на саундчек. Сцената вече ни чакаше. Подготвена още от предишната нощ от страхотните мои приятели Rental Media Group. Много ми харесва да работя с хора, които ми показват отношението си чрез начина, по който вършат работата си. Аз усетих изключителна отговорност, приятелство и най-висок професионализъм от тяхна страна, защото те преди всеки концерт, включително и преди първия, който винаги е най-стресиращ, защото колкото и добре да си планирал всичко, винаги има непредвидени обстоятелства, винаги бяха не само на време, ами перфектно подготвили сцената. Имахме тонове техника, мултимедия, звук, осветление и това цялото нещо да се разтовари, сглоби, подреди, след което отново да се разглоби и да се натовари и да се тръгне към следващия град, е гигантско предизвикателство, с което Rental Media Group се справиха перфектно. На сцената, преди старта на концерта и после съответно зад нея в кулисите, винаги имаше около 15 души, които се грижиха за нашето спокойствие да творим в този момент и да сме изрядно обезпечени технически. Плътно до мен през цялото време моята дясна ръка ми даваше също спокойствие, Калина Илиева, с която сме в стереостая от, бих казал, от самото и основаване през 2007 година. Тя е човека, който е и основен двигател на повечето мои начинания, проекти, идеен носител, ракета. И съм много щастлива да я имам в моя живот и като приятел, и като супер професионалист, защото тая игра е отборна. И ако нямам добър отбор, никога няма да мога да си сбъдвам мечтите по този начин. Идеята за това турне се роди през пролетта. Винаги съм искала да направя нещо толкова мащабно, в толкова много български градове да пея и да се срещна с публиката там. И всъщност избрахме градове, в част от които никога не съм имала концерти. Това беше голям риск. 14 български града, много амбициозно начинание и имах едно особено вълнение, даже безпокойство в някакви моменти. Нямах идея какво ще стане, нямах идея достатъчно популярна ли е музиката ми и в малките кътчета на България. И си дадох сметка, че е! И най-хубавото доказателство, за това бяха пълните зали, не само пълни с хора, като количество, а пълни с много енергия, взаимност, любов. И силно! Не мога с безкрайно! Дай! Голямо предизвикателство беше организацията, цялостната логистика на това турне, защото ние бяхме
над 20 души екип. Пътувахме с камиони, с техника, артистите също пътувахме с бусове, което беше много яко преживяване, на мен много ми хареса да сме заедно и по време на път, защото това ни сближи още повече. Първо и второ ни помагаше, освен да надградим доверието си на сцената, да усетим много по-близо личността на всеки един. И това ни направи супер як екип. Много добър отбор. Без памет от дълго и този мрачен ден. Всъщност аз съм работеща майка и моето семейство с двете ми прекрасни дечица присъстваха почти на всеки концерт, което беше огромно щастие за мен, но и зверска умора, защото трябваше да балансирам между грижата за тях, когато тичат по сцената, да знам точно къде са във всеки един момент, докато концентрирано се опитвам да пея, да си направя звука и да работя в посока доброто провеждане на концерт. Но аз мисля, че жените сме с някаква супер сила и умеем убедително да жонглираме и да правим добър баланс между личния и професионалния живот и да намираме правилната формула, някак да оцеляваме, но да даваме в най-разбираеми и обилни дози любовта си в най-интимния ни свят и да показваме любовта си и професионализма си към публиката и съответно да изпълваме общуването с нея със смисъл по най-добрия начин. София. Финала на това близо 3-месечно турне дойде. И е мечтан, грандиозен, изпълнен с трепетно очакване, с страхотни гости на сцената ми. Месец преди концерта в София, 14-ти последен от турнето на Любов, се събрахме с целия екип, за да измислим как точно ще бъде създадена сцената ми. Какво точно ще се случва на нея, в какъв порядък, с каква мултимедия, изобщо всички детайли. И аз поверих режисурата на този концерт на Вито Бонев, който е супер готин, свеж, млад, идеен човек. И съм много щастлива, че прием, защото резултата е разкошен от неговата работа. Милен Данков, който помогна не само за хореографията, той създаде на танците и за избора на танцори, но той участваше активно в концепцията за представянето на песните ми, като сценично присъствие, като разпределение на музикантите в различните места на сцената. Той също много допринесе за това да изглежда концерта ми по този начин. Влади и целият екип на Electric Me направиха тази феноменално яка мултимедия. Аз седях и гледах за хлас какви красоти бяха създали за времето, с което разполагаха и как музиката ми се превърна в нещо още по-прекрасно, още по-изпълнено със смисъл и с фантазия, именно заради тези визуализации, които Electric ми направиха за мен. Идеята за голямото М зад мен и препратката му към една корона беше отново на Вито, Милен и естествено с голямата благословия на Лари от Rental Media Group, който след като му разказахме за нашата идея, леко замълча и каза: аха, добре, може да пробваме да стане. И не само пробва, ами го направи по най-добрия начин. Лари, много ти благодаря. И тялото сръце намираш. Роклите ми бяха жестоки. За това турне, още в началото на оформяне на идеите за него всъщност, когато си казах, че турнето ще се нарича Любов, първата асоциация, която извика у мен тази дума, свързана с стил, беше роклите на Родичев. Аз съм супер фен и съм щастлива, че е взаимно, защото след отправената от нас покана и по идеи на Боян Кузиски, мой стилист и арт-директор, Радичев специално изработи рокли, които
с които се чувствах много красива. Така беше извайял дрехите по моята фигура, че ме накара наистина да се усещам най-прекрасна на света. Момчетата от бандата пък жестоко се изкефиха на колекцията на Радичев за мъже и всички бяха облечени с негови тениски. Имаше много хора в залата на НДК, които искаха да се качат до мен на сцената, да ми подарят цвете или плюшена играчка. И за мен беше много приятно това. В един момент обаче започнаха едно по едно да излизат едни прекрасни сладки дечица. И се оказа, че точно преди финала на концерта аз не можех да започна да пея, защото те излизаха едно след друго и всички искаха да ме гушнат. И това така ме зарадва и така някак ме укрили в този момент, че аз без да съм планирала, просто казах: ей, мили дечица, я елате всички при мен на сцената. И в този момент се случи една гигантска лавина от едни мънички сладки боболечици, които от цялата зала започнаха да слизат бързо-бързо с тия крачета и да се качват на сцената. И аз си мислех, че са, може би, 30-40 дечица. Те се оказаха сигурно 100. И аз чисто с майчинския си инстинкт в един момент започнах да се притеснявам да не се бутнат, да не се случи нещо с тях, защото сцената не е планирана за това. Но някак с Божията помощ тези прекрасни, супер възпитани деца, освен че се качиха плавно до мен на сцената и ми помогнаха финала на концерта ми да бъде по-грандиозен от мечтаното, след това лекичко, едно по едно, слязоха без никакви рискове и инциденти. И това беше някакъв много специален момент. Беше като намигване от Вселената. Тогава аз се родих, нали? Много беше хубаво това турне. И благодаря на всеки, който даде от времето си, от сърцето си, за да изживеем тези мигове. Беше наистина вълшебно. И нямам търпение да ми се случи пак. Този път съм планирала да направя лятно турне. И се надявам да ви дам минимум 100 причини да се чувствате добре и да бъдете с мен. Се наслаждаваме заедно на хубавото време, хубавата музика и това да сме толкова много събрани от любовта към нея на едно място.